Сандо, камерата, най-добрият избор. Сандо, камерата, най-доброто студио. Сандо, камерата. Ако ти не ни помогнеш, Боже, ние ще умрем в греховете си, татко мой. Прегърни не, Боже, стопли не в тези последни времена. Дай сила и благодат за служение и поклонение пред Тебе, Царю. Да извършиме делото Ти така, както Ти желаеш. Молим Те, Отче, в името на Твоят Син Исус Христос. Приближаваме се при Тебе, Татко Небесен. Целуваме Те, докле не си се разгневил, Владико. Бог мой, Цар мой, Господар мой. Милост към човека, който слуша тази песен. Благослови го, промени съдбата му, ако е за зло да бъде за добро, Боже мой. В Тебе е надеждата, Татко Небесен. В Тебе упованието. Благославяме Те, Господи, издигаме името Ти пресвято. Ти си светлина и в Теб няма никаква тъмнина. Благословен пресвят Бог. Благословен Цар, алилуя, алилуя. Неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, чувам гласа Ти, Исусе. Стани, върви Ти след мен. Когато грехът ме препъва и падам слаб и ранен, чувам гласа Ти, Исусе. Стани и върви Ти след мен. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Заповядваш от небета и вършиш велики дела. Изпълваш с вяра сърцето, Спасител си на моята душа. Заповядваш от небето и вършиш велики дела. Изпълваш с вяра. Сега Те имам завинаги. Искам да съм до Тебе, Исус.
Все поблизо до Тебе, Исус. Искам да съм до Тебе, Исус. Все поблизо до Тебе. Светлина, любовта, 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 не мога без нея. Тя има светлина, любовта. О, Исусе, благослови! Благослови брат Дани, неговия дом, неговото семейство. И за моите Петър специално от хваление Мануил, халелуя! От църква Мануил! Благославянето е, брат Дани! Халелуя! Помоги ми, о Исусе, да живея в любовта, дори първи да загубя, нека остане любовта. Искам, Господи Исусе, да живея в любовта, дори първи да загубя, нека остане любовта. Любовта, любовта, не мога без нея, тя има светлина. Любовта, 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 не мога без нея, тя има светлина. Любовта. И продължаваме. Благославяте сестра Деси, брат Дани, благославяме децата ви, благословете на Авраам, Исак и Яков да дойде върху вас. Алелуя! И достоен си царю! Господи, достоен се да издигне Боже! Достоен си царю! Слава! Слава! Oggelam devaki kangiri, motuvari duliam, devoshi gotos liam, oroshadoman kergam. Haydi haydi. Oroshadoman kergam. Oggelam devaki kangiri, motuvari duliam, devoshi gotos liam, oroshadoman kergam. Опустено време, едва живи нас, винаменто сила, до слабостта и стълни нас. Опустено време, едва живи нас, винаменто сила, до слабостта и стълни нас. До слабостта и стълни нас. И продължаваме, алелуя! Наистина Боже, чудо си чувам неговите дела. О Спасители кабел, persona sare glauhel, siko engleska dihel, kajangaleste kabel. O Spasiteli kabel, persona sare glauhel, siko engleska dihel, kajangaleste kabel. Ela kumel savore, kabel, kabel, kano kabel,
Боже, благославяме Те, Царю, че Ти отново благославяш. Алелуя! Ей, славен да стой си, Боже. Слава Ти, Царя, тази вечер. Благославяме Те, Боже. Като хвали намеря дебес, от небеса подейдам, да идам маселичие, ама роден. Когато хваля моя Господ, небето се отваря, обличаме с величие, да Той е Бог. И благослови нева, братани, благослови нева, братани, благослови нева, съвсем нужда и небес. Благослови нева, братани, благослови нева, сил, благослови нева, съвсем нужда и небес. Благослови нева. Алелуя! Я се благослови. Айде! Салва! Дай салва! Звъни на мене днес. Алелуя! Има поздрав тук от църква Емануил да се поведе едно хоро. Така че не се чувствате гости, а се чувствате част от семейство на брат Дани и сестра Деси, защото ние сме тук заради тях. Не сме тук да сядаме, а ние сме тук заради тях да ги уважиме и да участваме в тяхната радост на техния син Петър. Поздрав с паре Стелева. Поздрав от църква Емануил, специално. Нема смисъл неки наупески варес. Коя първата? Благословен си, Боже. Халелуя! Хайде църква Емануил. Другите гости, които сте тук, не се чувствате гости, пак ви казвам. Чувствате се част от семейството, защото ние сме тук заради тях, уважаваме тях и затова сме тук тази вечер. Халелуя! Благословен си, Царю! Хайде се след да поем хората. Хайде сестрата си. Так народ съм Емануил. Халелуя. Ти си ми радостта, ти си ми песента, пътят към вечността. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза и моята съдба. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Здравей си, Исусе, аз когато хваля Тебе жив съм. Алелуя! И без Теб не мога аз да диша. Само с Тебе не мога да мечтая. Всичко е възможно с Тебе, зная. Алелуя! Слава си! Църквата Емануил поздравява семейство брат Дани и сестра Деси. Като казва Бог да ги благослови с благословенията на Авраам, Исак и Якова. А ние знаем какви са благословенията им. Алелуя!
си изгрева, ти си ми залеза, ти си лъжността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти си ми изгрева, ти си ми залеза, пътя към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. О, алелуя, нека те хваля, Исусе! Аз когато хваля Тебе, жив съм и без Теб не мога да дишам. Само с Тебе мога да мечтая. Всичко е възможно с Тебе, зная. О, благословение, о, помазание тази вечер до всеки ден. Онче търси ги Теб, имаме всичко. Търси ги Твоята благодат и Твоята милост и света за Теб. Алелуя. Аз когато хваля Тебе, жив съм и без Теб не мога да дишам. Само с Тебе мога да мечтая. Всичко е възможно с Тебе, зная. Зная. Алелуя. Аз когато хваля Тебе, жив съм и без Теб не мога да дишам. Само с Тебе мога да мечтая. Всичко е възможно с Тебе, зная. Зная. Аз когато хваля Тебе, жив съм, Исусе, и без Теб не мога да дишам. Само с Тебе мога да мечтая. Всичко е възможно с Тебе, зная. Зная. Продължаваме да го хвалим, защото о, алелуя, слава си, Исусе! Айде, сестрите, църква Емануил! Не, Господи, благословена да си! Да пратим старческите маскари. Алелуя, благословен да си, Царя! Още малко. О, алелуя, слава! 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 Любовта е много важна, християнския живот. Да си истински Христа. Любовта е много свята, тя в единство ни държи. Своето си тя не търси, слабо е дръж сърцето си. Любовта, любовта, не мога без нея, тя е светлина. Любовта, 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 не мога без нея, тя е светлина. Любовта. О, алелуя! Сестра Васи, църква Емануил благославя тази вечер. Нека твоята радост да бъде пълна Христос, защото Ти това го прави за Него. Така че радвай се, Божието Слово казва, радвай се в Неговата милост, в Неговата благост, защото тази вечер, в това време ти трябва да се радваш. Алелуя! Къде са другите? Хайде! Елате на хората, сестри, не се срамувайте! Помогни ми, о Исусе, да живея в любовта, дори дарби да загубя, нека остане любовта. Помогни ми, о
Исусе, да живея в любовта, дори дарби да загубя, нека остане любовта. Любовта, любовта, не мога без нея, тя е моя светлина. Любовта, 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 не мога без нея, тя е моя светлина. Любовта. О, алелуя, благословете Боже, издигме семейство на брат Дани и малкия Петър. Алелуя! Благословете си, Царио! Айде, сестрите, поете хорото, кой ще води? Айде, лате! Алелуя! Добре, айде аз, айде! Алелуя! Слава! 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 Благословете Боже! О, колко чудна благодат тази вечер! Алелуя! О, Петре, благославяме те! Алелуя! O gelion de mati kangeri, moto pari tulian, nebo životos digan, doroča bomam kergan, doroča bomam kergan. O gelion de mati kangeri, moto pari tulian, večno životos digan, doroča bomam kergan. Doroča bomam kergan. Opusteno vreme, de važivi nas, de jamen tuci vas, proslavos me izgoni nas. Opusteno vreme, de važivi nas, de jamen tuci vas, proslavos me izgoni nas. Proslavos me izgoni nas. Proslavos me izgoni nas. И продължаваме тази вечер. Алелуя! Благославяме Царя, чудно си Теба. О, алелуя! О, Спасители Карел, Весело сърко вел, еко ескел, тая лесе кабел. О, Спасители Карел, Весело сърко вел, секо еклеска дигел, тая лесе кабел. Ево ту мен саборе, кодел, кодел, тана кабел, tu me sabrente, ma odkažine, no slova, ma odkažine. О, достоен си Боже, благославяме Петър, благославяме неговите години, алелуя. Днеска празнуваме една година и ти молим Боже да благословиш. Ние не знаем неговото пътеще, Боже, но ти знаеш всичко за него. И аз те моля, Отче, направи го служител. Направи го служител Царю, защото името му е Петър. Алелуя! И живото си даде на кръстов камен, за да бъда спасен и съден и освободен. И проля своята кръв заради мен, и не създавам съвестна те пристен. Заради мен, и не създавам съвестна те пристен. И живота си даде на кръста любов към мен, за да бъда спасен и съден и освободен. Освободен и проля своята кръв заради мен, и не създава съвестна те пристен.
Ти броя своята заради мен и не си дава слава с теплище. Хайде всички заедно кажем: Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода за цялата земя. Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода за цялата земя. Всички заедно: Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода за цялата земя. Алелуя, Исус възкръсна, донесе свобода за цялата земя. Алелуя, достоен си Боже! О, чудно си, Дева Дърброма! Алелуя! Неговете ли тъма? Алелуя! Търдих ясма, Торудо ме солса. Алелуя! Бъдете благословени! Бъдете благословени! Алелуя! Слава си цари! Благословен да си цари тази вечер! Я ми дава да живея Твоята благодат. Любовта ти има мир, от любовта ти е живот. Я ми дава да живея Твоята благодат. От любовта ти има мир, Исусе, от любовта ти е живот. Я ми дава да живея Твоята благодат. Има мир, любовта ти е живот. Я ми дава да живея Твоята благодат. Твоята слава и за Твоето лице, сърцето ми обича Тебе безкрайно, както Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава и търся Твоето лице, сърцето ми обича Тебе безкрайно, както Исусе. Умна е татко Твоята любов, велика е татко Твоята милост. С радост изпълни моето сърце, погледнах на Те, с вяра и съм спасен. Умна е татко Твоята любов, Твоята милост, и с радост изпълни моето сърце. Погледнах към Те, с вяра и съм спасен. История слава. Продължаваме да го хванем Исус Христос. О, Барбаросия Дева! О, слава! Akka nareshire Barabia Mari Washari Tai Mari Luo Ondeka Umeo Mamistirego Akka nareshire. Хайде всички се скривам хората! Алелуя! Oparobia Kaveli, Kakyaski Tuben, Nashugeli, Ayatagare Tumeli, Kineu, Beretzer Sose, Tumeganineu, Oparobia Kaveli, Kakyaski Tuben,
nasciugelli, e io t'aggare tu vedi chineo, per soste tu me canineo. Hajde samo zajedno. Prvo bija bari ušli, taj bari ljubov, on te kao uveo, a kad rešine. Prvo bija bari ušli, taj bari ljubov, on te kao uveo, ma misli nego, a kad rešine. Daj pari ljubov, on te kao veo, ma mi si nego, a kad rešine. Prva opija pari ušli, daj pari ljubov, on te kao veo, ma mi si nego, a kad rešine. Slove si su se! Алелуя, продължаваме една девятка, специално. Радвайте се присъствието на Господа, казва Божието Слово. Хайде всички на хорото. Станете сестрите, които сте тук, уважете сестра Деси. Нали за това сте тук. Алелуя! Исус, тук днес, бери сила и любов. Savi nas, adorajos, ne dejas. Isuse, tu gades, deri sila i ljubov. Tova me slavi nam, adorajos, ne dejas. Като те бирас, гина вас, като те бирас, ваша вас. Kate de miras, gila vas, kate de miras, pasavas. Gila ben sabinen, mehtemeles, gila ben sabinen, pasalen. Gila ben sabinen, mehtemeles, gila ben sabinen, pasalen. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Susi šukan pravalen, samore tejovase. Susi šukan penjalen, samore tejovase. Туго е хубаво, братя, всички да сме в едно. Колко е хубаво, сестри, всички да сме в едно. Колко е хубаво, всички да сме в едно. Колко е хубаво, всичко да сме в едно. Haydi, haydi, bravo. Haydi, haydi, tegelim. Haydi, haydi, bravo. Haydi, haydi, tegelim. Ekvalis, esubis, edeles. Ekvalis, esubis, edeles. Ekvalis, esubis, edeles. Ekvalis, esubis, edeles. Haydi, haydi, bravo.
Haydi, haydi, seneler. Haydi, haydi, seneler. Haydi, haydi, seneler. O tek valiz tesadüf edemez. Tek valiz tesadüf edemez. Tek valiz tesadüf edemez. Tek valiz tesadüf edemez. Osmana! Хайде всички на хората! Отче, благодарим ти с този милост, че ти ни благославяш, за да може този ден да издигаме Царю. Хайде малко по-връзка се стигне. Ние сме благодарни за това топло гостоприемство, което сте направили тук. За Може ли само всичко, което правите за вашите гости. Браво. За църква Емануил, малшия си. Аз съм благодарен, че това семейство... Елате, брати. Аз съм благодарен, че това мило семейство са в църква Емануил, малшия си. И не само те, и други наши брати и сестри тук от, бих казал, този малък квартал. И сме благодарни, че можем заедно да служим на Бога, заедно да се подготвим за идването на Господа, за да можем един ден всичките да бъдем заедно горе в небето. Аз пожелавам на всички присъстващи благословение от нашия Бог и Отец и нашия Господ Исус Христос, който умря на кръста заради всичките нас, даде себе си жертва за всички хора, независимо дали са вярващи или невярващи. Христос умря за всички хора. И знаете ли, най-голямият подарък на едно семейство са децата. Тогава, когато семейството получава децата, то става по-сплотено. Тогава, когато пък има повече от едно дете, да кажем две, след това и три, това е още по-голяма отговорност пред Бога, още по-голямо сплотяване вътре в семейството и още по-голям живот в Бога. Защо? Защото Господ е създал семейството. Господ е направил семейството още от Едемската градина и Той е постановил семейството да бъде сплотено и никой да не го разлъчва, но да бъде единно и служещо на Бог. Аз благославям това мило семейство, за това прекрасно семейство, за Деси, за Дани, за техните три деца, най-голямата дъщеря, и тя взе водно кръщение преди около месец и нещо-два. И това е голямо благословение за всички. Дани и Деси вече са в Бога, цялото семейство. Казваме, че цялото семейство е в Бога. И това е най-прекрасното нещо за един дом, за едно семейство, което служи на Бог. Вие до сега сте ни благословили с храна и с прекрасно отношение към нас. Сега пък ние ще ви благословиме с молитва. Ще ви благославяме в името на Исус и всичките благословения на Авраам, Исак и Яков да бъдат върху вашия дом. Бог да сложи ръката си върху вашия дом, върху вашите деца. Бог да благослови вашето лягане, вашето ставане. Бог да благослови вашето излизане и вашето влизане. Бог да благослови да ви опази от този свят. Да опази вашата прекрасна дъщеря, тя е на години, вече юноша. Бог да предпази от този свят и да бъде в ръцете на нашия Господ Исус Христос. Бог да благослови малкия Петър, за когото сме тук на това място, и Давидчо един ден да стане футболист. Нали, Давид? Защото обича много топката. Бог да благослови цялото ви семейство и Бог да снабди всяка ваша нужда. Благославяме в името на Исус да бъдете все така добри родители, да носите радост на вашите деца. Благославяме и вашите деца да носят радост на вас. Да не ви ядосват, да ви слушат, да бъдат примерни деца. Но всичко това го прави Господ. Бог на боговете и цар на царете. И искам да се отклоня една скоба да направя за тези, които още не са повярвали в Бога.
Защото аз не знам сега тук колко вярващи сме и колко невярващи. Но знаете ли, Бог обича всички тук присъстващи. Няма значение дали си вярваш или не вярваш. Бог те обича и иска да се обърнеш към Него, за да спаси твоя живот вечен. Да спаси твоята душа, която е вечна, но Той иска ти да приемеш Него като личен спасител. И това прекрасно семейство го направи. Никога не е късно човек да приеме Господ. Никога не е късно, а Бог чака и е толкова дълго търпелив, толкова милостив, че чака всеки ден всички ние да се обърнем към Него, защото няма спасение освен Него, защото всички хора ще напуснат тази земя. Всички хора ще отидат в земята. Няма да остане нито един човек жив на тази земя. Ние всички сме голями хора и знаем това. Но важно е къде ще обитава душата човечка. Тя е вечна и ще обитава вечно. Но къде? Местата са две. Или ада, на които никой не пожелавам за там, и рая. Пожелавам на всички присъстващи нашите души да живеят в рая. Нека да бъде слава на Бог. И така връщаме се обратно в това мило семейство. Бог да ги благослови и Бог да сложи десницата си праведна, прободена Исусова ръка върху тях, да снабди всяка тяхна нужда, да благослови домът им, да направи това желание на тяхните сърца в реалност. В реалност. Нека да бъде слава на Бога. Нека да се помолим. Има ли вярващи тук? Църква Менул, вярваш ли сте вие? Хайде, станете, изправете се, да се помолиме и да благословим нашия брат и нашата сестра. И всички, които са вярващи, нека наистина е така просто да направим ръка срещу тях. Това е благословение. Това е благословение за нашия брат и за нашата сестра Деси и за нашия брат Дани и тяхните деца. Това е благословение. А Бог иска ние да се молим, да благославиме един друг, да се молиме и да се благославяме в молитва, защото това е угодно на Бог. Това е угодно на Бог. Всеки, който може да се моли, всеки, който се чувства вярващ човек, нека да издигне уста си към небето и да издигне ръката си върху тях. Боже на правдата, Боже на славата, издигам това мило семейство Дани, Деси и техните деца, Боже. Издигам ги пред Тебе, святи. Благослови ги, Господи. Отвори небесните двери, Татко, и изливай благословение върху тях. Моля Те, Боже, в името на Исус Христос, благослови ги да бъдат радост с Твоите деца. Дай им сила да възпитават своите деца, Боже. Дай им радост, Боже, от ежедневието в Твоето име, Татко. И Те моля, Боже, тук сега издигаме целия дом пред Тебе, Боже, за благословение. Но най-вече сега издигаме малкия Петърче, Господи, за които ние сме събрани тук, поради това, че той навършва една годинка. И ето това мило семейство, Боже, направили за това, което е угодно за Теб. Защото ние виждаме, че много семейства, Отче, не правят това, което Те правят, а едната годинка не правят в Твоето име. Но Те, Боже, според Твоето Слово, според Твоето намерение и Твоята воля, ето, Те направиха угодно това събиране пред Тебе, Боже, заради малкия Петърчо. Боже, полагам ръка върху Петър. Благослови го, Господи. Сложи ръката си върху него, Татко, и Те моля го благослови, Татко. Моля Те, Господи, когато порасне, Ти да го пазиш от този свят и да изпълваш сърцето му със Светия Дух, да го употребяваш мощно в Твоята десница, Боже. Защото ние не знаеме той как ще бъде в този свят, но Ти знаеш предварително, Господи. Боже, благославям го в името на Исус Христос. Благославям го, Господи. Цялата слава да бъде Твоя, Татко. Благослови го, Боже. Умножи силата си върху него, Татко. Пази го от застинка, вируси, Боже. Да носи радост на своята майка, да носи радост на своя баща. Господи, благославям, Татко, и моята сестра Деси. Полагам ръка за благословение, Боже. И изливай благословение върху нея, Татко. Да бъде добра майка, Боже.
да възпитава малкия Петърчо и другите си деца в Твоето Слово, Татко. Да ни сила и благословение, Татко. Боже, укрепи надеждата й, укрепи вярата й в Тебе, Татко. И те моля, Боже, дръж здраво вярата й в сърцето й към Тебе, Татко. Боже, благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, Боже. Господи, полагам ръка върху моя брат Дани, Татко. Благослови го, Боже. Умножи силата Ти върху него, Татко. Цялата слава отдавам на Тебе, свят и праведен, Боже. Господи, моля Те, дай му сила да се грижи за Твоя дом, Татко. Дай му сила, Боже, да бъде добър баща, родител, Татко, възпитател на Твоите деца. Моля да умножи силата му в него, Господи. Благослови го за сила да работи, да спечели, Боже, с труд това, което е нужно за неговия дом. Боже, благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти за него, Татко. Благославям го в името на Исус Христос. Амин. Полагаме ръка върху тяхната дъщеря, Господи. Благослови я и опази от този свят, Татко. И те моля, Боже, в името на Исус Христос. Уподоби я мощно Твоята ръка, Татко. И те моля, Отче, в името на Исус Христос. Пази я, Боже, в Твоята праведна десница. Зарадвай сърцето й. Зарадвай сърцата на родителите и чрез нея, Татко, като послушна дъщеря на родителите си и на Тебе, Боже. Благодаря Ти за нея, Татко. Името на Исус Христос. Амин. Боже, благослови малкия Давид, Боже. Благослови го и го пази, Татко, от този свят, Боже. Служи праведното Ти десница върху него, Татко. Името на Исус Христос. Благодаря Ти за целия дом, Боже. Благодаря Ти, Боже, за това прекрасно семейство. В името на Исус Христос те молим, Боже, и благославяме Те, Татко. Амин. Амин. Алелуя. Аз ще помоля сега и моите братя, които да се помолят. Да благословим. Бъдете благословени, братя и сестри. Тук сме събрани в това прекрасен ден. Нека Бог да благослови малкия Петърчо. И един ден, когато порасне, аз вярвам, че Бог ще го издигне като Божий служител. Нека Бог да благослови това младо семейство. Както каза моя пастор Методий, който не повярва в еднородния Син Исус Христос, той няма да бъде спасен. Но онзи, който е повярвал, той ще бъде спасен. В Йоан 3:18. Отче праведни, да бъде благословено името Ти, Господи. Моля Ти се, Господи, Ти да благословиш всеки, който е тук на това място, Господи. Моля Те, Ава, Отче, в славното име Исус Христос. Благослови малкия Давид, малкия Петър и дъщерята на моя брат, Боже. Моля Те, Господи, огъня на Святия Дух да слезе сега и да ги благослови, Боже. Ти си Бог на Авраам, на Исак и на Якова, Боже. Моля Ти се, Господи, това благословение, което Ти си дал на Авраам, на Исак и на Якова, да падне върху тях, Господи. Моля Ти се, Ава, Отче, дай им мъдрост, Господи, как да възпитават децата си, Господи. Всичко моли просто в славното име Исус Христос. Амин. Нека Бог да благослови чудесното семейство, което приеха Бог за личен спасител и колко е важен да го приемаме за личен спасител, защото живота от него. Нека Бог да ни благослови с благословението на Авраам, Исак и Яков да почива на тях и на тяхния дом и никога да нямат липсва в тяхния дом, но Божието благословение да почива на тях. Нека Бог да благослови моя брат Дани, за да се грижи за семейството си и да води семейството си в Божия път. Нека Бог да ги благослови. Господи, моля Те, Отче, в името на Исус Христос, Господи. Издигаме това чудесно семейство, което приехли, Господи, да слушат на Тебе, Господи. Отдадаха сърцето си за Тебе, Господи.
Моля те в името на Исус Христос, Господи, още повече да ги утвърждаваш в Твоя път, Господи, и те моля тук на това място чрез тях да дойдат на покаяние близките им, роднините им, Господи, целият двор, Господи. Моля те, нека да носят благословение тук в този двор, Господи, нека да носят Твоето слово в сърцето си, Господи, и те моля, нека да бъдат верни на Тебе, Господи. Издига моя брат Дани, Господи, благослови го, Господи, и му дай сила да ходи в своя път, Господи. Моля те, дай му сила да ти служи с дух и истина. Благослови и неговото семейство, Господи, и неговите деца, Господи. Издигаме малкия Петър човек пред Тебе, Господи. Моля те, благослови го, Господи, и нека наистина да бъде като Петър, да лови човеци за Тебе, Господи. Моля те, Господи, нека да бъде проповедник на Твоето слово, Господи. Моля те, когато порасне, Господи, да бъде Твой служител, Господи. Моля те, опази годините, които Ти му ги даваш, за да може да върви по Твоя път и да не се отклонява. Моля те, благослови това чудесно семейство. Моля те, сега отвори небесата и стиги Твоето благословение, Господи. Нека Твоя мир винаги да е в тях, Господи. Твоята любов винаги да ги пази, да ги закриля, Господи. И те моля, нека Твоята десница да бъде на тях. Моля те, Отче, в името на Исус Христос. Благославяме това чудесно семейство. В името на Исус Христос. Амин. Ръцете ти от толкова прекрасни мен обичат всеки. Бе, бата, ще му... Масти ми тогава. Рамяке пара ливана ма хани покина. Халелуя. И всички казваме заедно. Едно! Само едно. 12, 11. Опа, майде пено. Браво за Петър, браво да живи за рождението. Халелуя. Навършва 11. Хайде, слава!
радостта, ти си ми песента и моята съдба. Аз когато хваля тебе, жив съм и без теб не мога задишам. Не мога да мечтая, всичко е възможно, тебе зная. Не чакам. Мечтая, всичко е възможно, тебе зная, зная. Аз когато хваля тебе, жив съм. Найдо, съвсем плъмно. Съвсем тук. Пази ли тук? Продължаваме. Същата песен ще пеем още един път. Благословена и помазана песен. Сандо Дики Буки. Дики Буката сними. Стоп! Стоп! Дани, ево да брат. Алелуя! Стоп! Стоп! Радостта от Господа, казва Божия Слово, е нашата сила. Така че и ние ще го хвалим, ще се веселим, ще се радваме. Алелуя! Ти си ми залеза, пътят на вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти си ми изгрива, ти си залеза, пътят на вечността, Исус. Ти си ми радостта, ти си песента и моята съдба. Аз когато хваля тебе, жив съм и без теб не мога задишам. Само с тебе мога да мечтая. Всичко е възможно, с тебе зная. Ти си залеза, пътят към вечността. Ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. Ти
открива, ти си ми залеза, пътят към вечността. Исус, ти си ми радостта, ти си ми песента и моята съдба. И всички заедно се първари, кажи му сега. Аз когато хваля тебе, жив съм и без теб не мога да дишам. Хайде, Петре! Само с тебе мога да мечтая. Петре, бъди благословен! Всичко е възможно с тебе, зная. Зная. И всички заедно казваме: слава, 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 слава. Алелуя! Бог каза да хвали. Господи! И камера се ми, он не рекал нищо. И без теб не мога да дишам. Само с тебе мога да мечтая. Хайде, Петре! Всичко е възможно с тебе, Боже, аз зная. Зная. Хайде, Петре, заедно с нас. Аз когато хваля тебе, жив съм, кажи ни Исус, алелуя, издигни ръцете си. Всичко е възможно с тебе, зная. Само с тебе мога да мечтая. Петре, издигни ръцете си нагоре, Петре, дали се за нас? Всичко е възможно с тебе, зная. Зная. И всички казваме заедно. Аз когато хваля тебе, жив съм и без теб не мога да дишам. И само с тебе мога да мечтая. Всичко е възможно с тебе, зная. Зная. Продължаваме. Ще го хвалим тази вечер, ще пееме хваление, защото Бог заслужава най-доброто да му дадеме. Петре, тук ли си, Петре? Петре, дигни ръцете нагоре, Петре. Дигни ръцете си нагоре. Браво, бе, Петре, браво, бе. Алелуя. Благословен да си Боже. В името на Исус Христос. Халелуя. Благословен си Боже. Благословен си името ти. Давид Шоу. Словени бе. Да. Хушка. Халелуя. Аз ще да ги. Благословен да си Боже. Благословен да си Царя. Това не е ли той? В Твоето присъствие има сила, благословение. Халелуя. Айде ми да сарна бешлям. Чакай да търси песента. Леко, леко си знам. Търси песен. Халелуя, алелуя. В името на Царя. Винаги ще пея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. Ой, никога, аз няма да спра. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно лицето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно през сърцето. Знам, че се случва нещо в тебе, защото моя Бог се моли, знам и за мен. Хайде, само заедно!
Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Ако добро. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Алелуя! Радите ли Господа? Това е Господа силата наша. Истина Боже! О, винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Няма да спра, отдавай хваля. Не ще разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила. И дори до самохраност твърдо неговата стоя. О, алелуя, аз няма да спра, отдавай хваля, Исусе. Но ще разказвам на всички за твоите дела, че Исус е моята крепост и моята сила. И дори до самохраност трудно е да стоя. Винаги, винаги, винаги на хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, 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 алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги Исусе да пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Хайде, стигайте.